Как реших да съхранявам магазините тая зима? Реших да ги съхранявам отгоре върху кошера. Кошера е 10 рамка от Адамблат. Магазина, ето го. Тук е поставена наставка за твърда храна и е сложено платно, като в този край е подгънато навътре, за да може пчелите да минават през него нагоре. И ето, магазина цяла зима си стои абсолютно без проблем. Рамките са чисти, няма мурци. Ето ги как са долу, минават си нагоре, пазят магазина от мурци. И така. Тая година нямам нито един унищожен магазин.